Здравейте! Днес ще ви покажа как можете да направите безплатно училище в играта на име Тока Бока. Ще трябва да влезнете в ето този град. Ето тук. Ще скролнете тук. Ето този китайски магазин за сушита. Ще махнете всички работи. Трябва да изглежда ето така. И също ще трябва да вземем ето тук материали, за да го направим. Ще създадем някоя нова къща. Малко. Добре. Отиваме ето на тук и ето тук. Ето тук. Взимаме два стола. Просто ще ви покажа всичко, което е необходимо. Ето това са необходимите работи. Добре. Ето това са нещата. И сега ще почвам да декорирам. Беше малко празно, ще отидем и ще вземем още неща. Добре. Хайде, потегляме. Добре, ето тези чанти ще са в полза. Добре. Ето това блокче. Ето това блокче и ето тези боички. Ще също хубаво. Това може да вземем. Тук нещо не. Добре. Телефон. Само взимаме кашон, за да ги сложим работите. Да. И ето така може да изглежда. Ако искате, можете да добавите и други детайли.